Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Това е посетът на Сарем сутринта. Аз съм Румен Йовчев. Здравейте! За сега няма връзка с екипажа на кораба Руен, който беше нападнат вчера край йеменския остров Сокотра. На борда му са 8 българи. Плавателният съд е собственост на параходство Български морски флот, но плава под малтийски флаг. Екипажът е от 18 души, сред които освен българи има и моряци от Мянмар и Ангола. За БНТ директорът на БМФ Александър Калчев обяви, че към момента е приоритет гарантиране на сигурността на моряците, за което продължава да работят в координация с компетентните международни органи. Те са в постоянна връзка с всички служби, които отговарят за плаването в района. Инцидентът е станал на около 700 морски мили източно от сомалийския бряг. Риболовен кораб е изключил сигнала си за идентификация 6 часа по-рано в близост до мястото, където българският кораб най-вероятно е излязъл извън курса си. Агенцията за морски търговски операции на Обединеното кралство съобщава, че е получила сигнал за бедствие от плавателен съд, на който са се качили неизвестни лица източно от Босасо в Сомалия. Депутатите ще направят опит да започнат работа днес, след като вчера заседанието беше бойкотирано от опозицията. Какво ще се случи? Остава под въпрос след заканата на Възраждане да блокират трибуната на парламента всеки ден, докато не спре демонтирането на паметника на Съветската армия. След създалото се напрежение в парламента вчера стана ясно, че лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов, съпредседателят на Продължаваме промяната Кирил Петков и председателят на парламентарната група на Движението за права и свободи Делян Паевски са внесли в деловодството проекторешение, с което предлагат парламента да не работи днес, но да има извънредни заседания в понеделник и вторник от 12 часа. Ако заради бойкота на опозицията обаче не може да се гласува проекторешението, остава възможността председателят на парламента Росен Желязков да обяви и свика извънредните заседания с определен дневен ред. Унгария блокира помощ от 50 милиарда евро за Украина. Това стана часове, след като лидерите от Европейския съюз дадоха зелена светлина за начало на преговорите за членство с Украина и Молдова и предоставянето на статут на кандидат за член на Грузия. Отпускането на помощ за Киев ще бъде обсъдено на следващата среща на върха през януари. Унгарският премиер Виктор Орбан, който е против започването на преговори за членство с Украина, напусна залата преди гласуването и не наложи вето на решението. В заключенията си от срещата лидерите приветстваха и постигнатото съгласие за 12-ти пакет от санкции срещу Русия. Очаква се новият пакет да бъде окончателно одобрен в следващите дни. Българският премиер Николай Денков също участва в срещата на върха в Брюксел, която продължава и днес. Часове след като отвори пропускателните пунктове, Финландия обяви, че отново затваря границата си с Русия. Причината е големия брой на търсещи убежище в скандинавската страна. Само през два от пропускателните пунктове за няколко часа са се опитали да преминат над 70 души. Според властите в Хелзинки, големият поток от мигранти се организира и контролира от Москва, като ответен удар на решението на Финландия да засили сътрудничеството си с САЩ. Заради високия наплив на мигранти през ноември, скандинавската държава постепенно затвори пропускателните си пунктове с Русия до вчера. Сега пропускателните пунктове ще останат затворени до средата на януари. Двете държави имат обща граница от 1340 км. Все още не са ясни терористичните планове на арестуваните в Германия и Нидерландия. При полицейски операции в Берлин и Ротердам бяха задържани 4 членове на Хамас. Това, което се знае до момента, е, че те членуват в групировката от години. Имат контакти с лидерите на военното крило на Хамас и са участвали в дейности на групировката в чужбина. Единият от арестуваните в Берлин е роден в Ливан. Според разследващите, той е получил заповед от лидерите на Хамас да намери подземен склад за оръжие. Оръжията е трябвало да бъдат откарани в Берлин и да се държат в състояние на готовност и да бъдат използвани при евентуални атаки срещу еврейски обекти.
Предупреждение за опасно време днес. Обявен е оранжев и жълт код за интензивни валежи от дъжд и сняг. Очаква се усилване на вятъра. Ще има условия за виелици и навявания. Причината е поредният средиземноморски циклон, който преминава през Балканите. Очаква се в неделя валежите да спрат. С какво продължава сутрешния блок, ще разберем сега от Христина Христова и Симеон Иванов. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.